Каня всички граждани, които имат такива проблеми, всички граждани, които не са успели да закупят жилищата си, а са подали документи, граждани, които обитават жилища с статут на общежитие, които никога няма да имат възможност да закупят това жилище и въпреки, че са направили разходи от около 20 000 лева, те ще останат без това жилище, което по същество са облагородили. Каня ги в понеделник на 7 юли в Столична община на улица Московска 33, зала 5, между 10 и 12 часа да проведем открит публичен разговор, в който те да имат възможност да изкажат собствените си проблеми и това, което ще се случи с тях, ако тази наредба бъде приета в този вид. Да кажат склонни ли са част от жилищата, и това са новите жилища, между които са влезли в експлоатация от 2015 година насам, да бъдат дадени на пазарен наем, а те да продължават да получават дупки, за които трябва да теглят кредити, за да могат да им направят основен ремонт. Така че, уважаеми съграждани, чакам ви на 7 юли 2025 година от 10 часа на етаж 5 на Московска 33, зала 5. Ако сега не кажете какъв е вашия проблем, така че колегите общински съветници да чуят и да разберат, че тази наредба не бива да бъде приемана, то тогава няма защо да се сърдим, ако наредбата бъде приета и вие останете без покрив над главата си.